Ако вие ще представите, разбира. Благодаря, господин председател. Ще се опитам да не преповтарям това, което вече беше казано и с голяма част от него ние сме съгласни. Наистина, от една страна говорим за едно решение, което е на ръба на закона по отношение на закона за българското знаме и изобщо спазването на протокола. Смятам, че издигането на националния флаг на друга държава най-малкото не спазва духа на закона за протокола и за българския флаг. Разбираме, че се опитват някаква солидарност да проявяваме, но не това е начинът. Така издигнато едно знаме, то или може да символизира посещение за определен период от, да кажем, чужд дипломат, или окупация също. Така че от гледна точка чисто формално на решението и съответно на закона сме на ръба на позволеното. Сега, въпросът е по-скоро от морална гледна точка. Това, което е най-тревожно, е лицемерието, с което Столичния общински съвет и Столична община подхождат към ситуацията, защото наистина в крайна сметка говорим за, да кажем, че това е показване на някаква съпричастност или солидарност. Тогава изниква най-нормалният въпрос, както и вече беше споменато. Защо не показваме такава солидарност и съпричастност към десетки други военни конфликти по цял свят, които има в последните 60, 70, 80 години от Втората световна война, насам те не са спирали. И ако трябва всеки път, когато има някаква неправда по своята същност, ние да бъдем съпричастни по този начин, това означава да издигаме националните флагове на редица други държави бяха изредени, аз съм съгласен с това. Друг чисто формален проблем е, че в самото решение е записано, че знамето ще стои там до приключване на войната. Ако трябва да сме пунктуални, война няма обявена по международното право. Съответно, това значи, че няма и стартирала война. Тогава изобщо изпълнението на това решение в момента то, имайки, държейки там флага, но може да има такова решение, ама ние не сме в хипотезата, в която решението ни вкарва, а именно Украйна да е във война. Трябва да изчакаме Украйна да влезе във война и тогава, официално, според международното право, и тогава да окачим флага там и когато приключи войната, пък да го свалим. Тоест, в момента този флаг, украинския там, седи в противоречие на това, което е записано на решението, ако гледаме пунктуално. Но въпреки това, нека се придържаме към общата дискусия. Най-обидното от цялата ситуация е, че това знаме украинското там всъщност е поставено под натиск. Международен геополитически натиск за показване на съпричастност към една ситуация, в която Съединените щати и Русия имат сблъсък на територията на Украйна. И ние чрез това поставяне, този акт на поставяне на знаме, и той не е единствения, всъщност показваме съпричастност към едната страна. Изключително е обидно и не е нужно на всичкото отгоре. Лицемерието не свършва до там и ще ви дам пример, защото вчера имахме среща с Държавната агенция за бежанците. Всички онези, които бягат от Сирия, Афганистан, Египет, Марокко, редица държави, в които има военни действия и проблеми, те минават по много тежка и трудна процедура за получаване на статут на закрила. В същото време украинците, влизайки в България и предоставяйки само документи, знаейки, че са украинци, според европейската директива, ние автоматично им даваме такъв статут. Изключително е лицемерно. Много е лицемерно. Моят призив е, нека поне в едно нещо да бъдем малко от малко, как да кажа, смирение, ако искате, тематично. Не му е мястото там на това знаме. Има много други начини, по които ние да покажем съпричастност. И вече сме го направили. Всички бежанци, които идват от Украйна, те минават, както казах, по тази много-много улекотена процедура. И веднага им се дава статут на закрила. Кому е нужно да създаваме и такова напрежение? И не на последно място, много би бил интересен въпросът, защото глупаво е да занимаваме широката общественост дали с референдум да решим такъв въпрос, дали трябва да има знаме. Обаче, предвид, че всички, надявам се, в тази зала смятат себе си за демократи, много интересно, ако Столичният общински съвет заложи средства
и поръча на една социологическа агенция да проучи какво е общественото мнение на софиянци по отношение на това, трябва ли съпричастност към ситуацията в Украина да се показва чрез издигането на украинския флаг на фасадата на столична община, какъв ли ще бъде резултат? Много е интересен този въпрос, нали? Защото аз знам какъв ще бъде резултат и вие всички знаете какъв ще бъде резултат. И ако не беше геополитическия натиск, ако не бяха посолствата и ако не бяха абсолютно всички останали фактори, които водят до едни такива решения, които ние тук усещаме на ниското ниво, този флаг нямаше да бъде там. Така че моят призив е за разум. Няма нужда да сме по-католици от папата и на фасадата на столична община да има украинския флаг. Той седя там достатъчно дълго време.